третата част сме поканили един гост-говорител от България, доктор Ралица Николова, която е млад специалист, но с много богат опит по въпросите на хормоналното здраве, биохакинга, функционалната медицина, какво означават всички такива понятия и как можем реално да ги приложим за здравето си или с други думи, как да хакнем системата и да бъдем по-здрави. Ще научим от доктор Ралица Николова. Аплодисменти! Здравейте на всички! Благодаря първо за топлата покана и прекрасната организация на целия екип. И искам да кажа, че наистина съм щастлива да съм тук днес сред вас. И не го казвам дежурно, а наистина така, защото за мен е чест да съм сред хора, които са знаещи, които се интересуват от превенция, профилактика на здравето, оптимизация и здравословен начин на живот. Нека първо да се представя. Така. Съм Ралица Николова. Имам над 10 години клиничен опит в различни университетски болници в България и в чужбина, но последните няколко години, признавам, така се случи, че се разочаровах от системата, от начина на работа в болницата, не само в България, от подхода в медицината. Това съвпадна и с няколко така здравословни предизвикателства при мен и при моите най-близки хора. И започнах да се интересувам и да търся други начини. Така стигнах до функционалната медицина. Някой от вас чувал ли какво е функционална медицина? Звучи и наистина е така. Функционалната медицина е стандартна медицина. Това е медицина базирана на доказателства. Но какво е различното при нея? При нея търсим не просто да копираме симптома, да дадем едно лекарство, а търсим причината, която е довела до дисбаланс в организма. Гледаме организма като едно цяло, като една цяла система, не отделни органи. Използваме знания от генетика, епигенетика, хранене, търсим дефицити, търсим проблеми с микробиома, околната среда, дори социалните връзки, много по-холистичен подход. Нашата цел е да възстановим баланса, така че тялото отново само да се възстанови. Разбира се, когато е необходимо, прилагаме и лечение, но не е това основната цел. Биохакинга от своя страна, в този модерен термин, който аз всъщност не обичам много, защото означава да хакнем системата, а ние не хакваме, ние правим нещо абсолютно естествено, обаче извинявам се. Правим нещо съвсем естествено, back to the basics, както се казва, защото имаме похвати с хранене, оптимизация на съня, управление на стреса, двигателна активност, попълване на дефицити. Това са съвсем базови неща, които обаче в съвременния начин на живот ние, за съжаление, пренебрегваме. Тоест функционалната медицина ни дава посоката, какво да търсим, а биохакинга ни дава част от инструментариума, с който да подобрим своя баланс и своето здраве. Когато говорим за здраве, ще засегнем тук в тази лекция три от основните фундаменти на здравето и на нашата система. Първи от тях е чревното здраве. Микробиома, това всъщност е съвкупността от всички бактерии, вируси, микроорганизми, гъбички, които имаме в нашето тяло. Имаме различен вид микробиом. Имаме кожен, имаме вагинален, белодробен, дори очен микробиом. Но този, който е най-важен за цялостното ни здраве, това е чревния микробиом. Официално той е признат за биомаркер на 21 век. Толкова много информация ни носи за нашето здраве. Според различни източници ние имаме над 30 трилиона микроорганизми, според някои достигат дори 100 трилиона микроорганизми, трудно да се изброят, но така или иначе са повече от броя на нашите клетки в тялото ни. Тези микроорганизми имат свой собствен геном. Функциите са многообразни, като някои от основните са това, че 90% от серотонина, това е хормона на щастието. Сигурна съм, че много от вас са чували, се синтезира в червата. Само че с уточнението, че този серотонин, въпреки че като молекула е същия, който се произвежда от мозъка, почти не преминава кръвно-мозъчната бариера, но действа локално на ниво черва. Функцията му обаче е много важна. Той е като основен регулатор на чревната система. Действа на перисталтиката, действа на кръвообращението. Също така в червата се синтезират и други невротрансмитери.
гама аминомаслената киселина, габа и допамин, които имат пряко отношение към редица невродегенеративни състояния, депресии, промени в настроенията, дори и суицидни мисли. Производство на витамини К, по-специално К2 и някои от витамини от група Б, B12, B6, фолат, биотин. Късоверижни масни киселини и също така много, много важно, че 70% от клетките на имунитета всъщност се намират в червата. Какво прави микробиома? Здравия микробиом учи имунната система как да разпознава собствените клетки и да разпознава чуждите. Защото в патогенезата на автоимунните заболявания всъщност какво е? Тялото не разпознава собствените си клетки и ги атакува. Затова е важно да имаме модулатори на имунната система и да поддържаме имунните клетки. Повтарям, 70% от тях са в червата. Микробиома има своето участие в усвояването на желязо, на микроелементи като магнезий, калций. Много често при една анемия всъщност имаме проблем в червата. Много важно за мен лично и все по-важно става, че участва в естрогеновия метаболизъм. Много от вас, предполагам, са чували за термина естрогенова доминантност. Това е едно състояние, в което имаме или завишено количество естроген, или нарушен баланс с хормона прогестерон. Проблемът при естрогеновата доминантност е, че води до редица състояния като миоми, предменструален синдром, силен, ендометриоза и най-вече хормон-зависими рак на гърдата основно. Това, което се случва в червата е, че при нарушен микробиом, частта от микробиома, който се нарича естробулон, повишава рециклирането и връща допълнително количество естрогени в тялото, но връща така наречените вредни естрогени, които са опасните естрогени. Затова, особено за жени след 35 годишна възраст, здравето на червата е много ключово. И друго много важно, което настоявам да спомена, е за конверсията на щитовидните хормони. Всъщност, щитовидната жлеза секретира Т4 хормон, който е неактивен. За да бъде обаче, да се конвертира до активния Т3 хормон и за да действа щитовидната жлеза на ниво организъм, това трябва да се случи някъде и то не се случва в щитовидната жлеза. 20% от тази конверсия се случва именно в червата. 70 и няколко процента се случва на друго място, където ще спомена след малко. Тоест, ние може да имаме нормални лабораторни стойности, може да си взимаме хормон и въпреки това може да имаме един скрит хипотироидизъм. Това се случва до голяма степен при проблем с червата. Когато говорим за чревния тракт, трябва да споменем всъщност какво най-лесно можем да направим, за да го подобрим. Това е като приемаме за предпочитане с храната, но това е много трудно, да приемаме 3 основни неща. Едното са пробиотиците. Всички сме чували, пробиотици има безкрайно много на пазара. Това са всъщност полезните микроорганизми. Но за да могат полезните микроорганизми всъщност да се развиват, да колонизират червата, те имат нужда от подходяща среда и храна. Тази храна всъщност са фибрите. Второ нещо са фибрите. И третото, което е черешката в грижата за микробиома, това са постбиотиците. Това всъщност са метаболитите на полезните микроорганизми, които всъщност тяхното действие е основното за организма. И когато, признавам сега с моята практика, много често използвам пробиотици, търсих такъв продукт. Попаднах на ето този продукт, който наистина отговаря на моите критерии и съдържа и 3 най-важни компонента. Значи, пак казвам, пробиотици на пазара има страшно много, но хората пренебрегват, че трябва да има и пребиотик, и постбиотик. Така че този продукт е първият, с който се запознах от гамата на EOR и съм много щастлива и го използвам. Като ползи безспорни, възстановяване на микробиома, редуциране на подуването, намаляване на възпалението. Възпалението е основен тригер на повечето хронични възпаления. Подобрява настроението, това е абсолютно доказано, метаболизма. Също така запознати сте с начина и процеса с двойното капсулиране, тъй като тези пробиотици са много чувствителни на солната киселина в стомаха и по този начин те са защитени, за да достигнат там, където им е мястото. Това, което за мен също е много важно, защото аз имам пациенти, които са вегани и вегетарианци на някакви рестриктивни режими. Този продукт е подходящ и за тях, подходящ и за подрастващи, също и за деца, които могат да го приемат, тъй като те определено също имат нужда, дали заради честата употреба на антибиотици, дали заради изключително влошеното качество на диетата в днешно време.
След антибиотики по време на пътуване това със сигурност не се коментира, че е задължително. Втората много важна област е система когато говорим за здраве, това е черния дроб. Енергийна фабрика, рециклиране, филтър на организма по различни начини го наричаме. Естествено, първата му основна функция е детоксикацията. Детоксикира метаболитите от естествената дейност на организма, от храните, от околната среда, лекарства, алкохол. Метаболизъм на мазнини и въглехидрати участва в метаболизма и на холестерола, добър и лош. Холестерол не трябва да бъде заклеймяван, важен е баланса. Разграждане на хормони, складиране на витамини А и Д, както и B12. Единственият водорастворим витамин, който обаче може да се складира в черния дроб до няколко месеца. Тук е тази конверсия на щитовидните хормони Т4 в Т3, която споменах. 20% се случва в червата, над 70% се случва в черния дроб. И затова много често колеги, без да искам да казвам в никакъв случай нещо лошо, когато изследват щитовидни хормони, пускат само ТСХ и FT4, което е крайно недостатъчно. Ние може да имаме нормални хормони тези, но всъщност активният хормон FT3 да е недостатъчно конвертиран. И проблема трябва да го търсим тогава основно в черния дроб и детоксикацията на организма. Следващото нещо, което се превръща в съвременна епидемия, това е неалкохолната стеатоза. Non-alcoholic fatty liver disease. Според това са данни от Американската асоциация по диабет и метаболитни заболявания, до 24% от възрастните, това е почти всеки четвърти. И малко под 10% от децата между 2 и 19 години в щатите има някаква форма на това заболяване. Това заболяване е омазняване на черния дроб, когато причината не е алкохол, като добавяме алкохола, процентите растат. Какво се случва? Черният дроб всъщност започва да не действа толкова оптимално. Стандартните клетки на черния дроб започват да се заменят с фиброзна тъкан. Тази тъкан е като беле, като цикатрикс. Тя не действа добре. Това може да доведе, разбира се, не при всички, но реда е да стигне до цироза. И цирозата вече е преканцероза, като най-трагичният сценарий, разбира се, е хепатоцелуларния рак. Това наистина се превръща в съвременна епидемия, като тук причините са много. Разбира се, диета с повишени нива на захар, трансмазнини, високофруктозната диета с глюкозофруктозните сиропи. Ако обърнете внимание и прочетете състава на пакетираните храни, почти няма да намерите някой, която да не е с някакъв такъв глюкозофруктозен или фруктозен сироп. Сокчетата, които се дават на децата, тези знаем, че са химия, но не знаем всъщност какво предизвикват. Моя съвет и като майка е просто тези сокчета, ограничете ги до максимум. Заседналия начин на живот, това със сигурност. И отново естрогените, защото повече от 60% от естрогените пък, докато в червата беше рециклирането, тук е разграждането в черния дроб. Така че черния дроб и червата са пряко свързани с функцията, с хормоните. Естрогени има и при мъжете, не само при жените. Нали, това да го уточним. И при здравето на щитовидната жлеза. Какво можем да направим обаче като подкрепа на черния дроб, като превенция? Гъбата рейши е известна още от традиционната китайска медицина като гъбата на безсмъртието. Има доста вече проучвания клинични за нейните свойства. Тя е имуностимулатор, но и имуномодулатор, модулира имунитета. Има категорично антиоксидантно действие, неутрализира свободните радикали и по този начин защитава клетките от оксидативен стрес, което пък е основата на дълголетието. Всички целим дълголетие, но за да сме дълголетни трябва да сме здрави. Подпомага съня и най-вече, тъй като всъщност има адаптогенно свойство, подобрява устойчивостта на стрес. Много често на моите пациенти казвам, че ние няма как да променим стреса около нас. Можем обаче да променяме начина, по който ние реагираме на стрес. Техниките са много, но тук Реши може да ни бъде помощник. И друго, което е също много ключово и различно при този продукт е, че действа благоприятно на тонуса на съдовете, като отделя азотен оксид. И съм много щастлива, че както с моя съпруг сме коментирали, той е кардиолог и е тук сред нас, занимава се с стандартната медицина, но въпреки това препозна този продукт и също го предлага на своите пациенти. Браво!
има място, защото всичко е в превенцията. Късно, когато вече трябва да лекуваме последствията. Точно така. И третото, което за мен, те не са само три, но тук съм засегнала три, това категорично е най-важното. Сънят е фундаментът на здравето. Най-пренебрегваното, всъщност достъпното, безплатно за всички, но винаги има нещо по-важно. Дали ще е работа, срок, къщата да си оправим, да си изгледаме филма, няма значение, но винаги нещо е по-важно. Аз не съм изключение, сигурна съм, че много от вас тук не са изключение. Как пренебрегваме съня. Но той не е просто време, в което спим и мозъка си почива, а това е един активен процес. Да, температурата спада, забавят се някои функции, за да отстъпят място на други функции. През нощта се консолидира паметта, т.е. ако имаме някакви... Чели сме нещо, учили сме нещо, без значение. Това е периода, в който ние запаметяваме и подреждаме тази нова информация. Много е важно и за подрастващите. Регулират се емоциите. Убедена съм, че много от вас, когато не са се наспали добре, са усещали на следващия ден, че са по-раздразнителни, по-трудно се концентрират, по-трудно взимат решения. Също така имунитетът се модулира по време на сън. Когато спим хронично по-малко, ние сме по-податливи на инфекции. Циркадните ритми са много важни. Кортизола, който ни събужда, той безспорно е много важен. Ние без него не можем да живеем, но трябва да е регулиран в денонощието. Сутрин се отделя кортизол, вечер се отделя мелатонин. По естествен начин, така сме създадени. И всичко е свързано с светлината. Но когато сутрин настанем и не излезем на слънчева светлина, а сме затворени или първо гледаме телефона, вечер сме докъсно на екраните, ние нарушаваме тези циркадни ритми. Какво се случва? Отделяме по-малко естествения хормон на съня мелатонина и нарушаваме качеството си на съня. Дори да имаме достатъчно часове, ние нямаме това качество. Какво се случва? Това са данни естествено при хронично недоспиване. Под 6 часа се увеличава риска от деменция около 30%, спане под 5 часа, пак казвам хронично, удвоява риска от деменция и смърт, основно от сърдечно-съдови заболявания. Липсата на сън абсолютно води до хормонален дисбаланс, повече грелин, това е хормона, който ни кара да ядем повече. По-малко лептин, това е хормона на ситостта, така че когато хронично спим по-малко, ние сме по-гладни. И това е абсолютно нормално. Това е предпоставка за повишен риск от инсулинова резистентност и затлъстяване. И докато пробиотика беше първия продукт, това пък ми е любимия продукт, Nightmaster, защото какво е различното при него? Мелатонин, всички знаем, има страшно много добавки с мелатонин, което е готов хормон. Ние даваме готовия хормон. Тук обаче не даваме готов хормон, тук даваме аминокиселината L-триптофан, която е прекурсор на серотонина и оттам мелатонина. Тоест по абсолютно естествен начин тялото получава суровината, с която да произведе мелатонина. Каква е разликата при мелатонина? Пак казвам, като готов хормон. Първо, може да имаме замайване, може на следващия ден да се чувстваме сънливи, има привикване. Не е безкрайно подходящ. Тук е по-добрия вариант, защото това е естествен процес. Ние по естествен начин синтезираме хормони, няма привикване и не само, че L-триптофана помага за мелатонина, той подобрява качеството на съня, също така и устойчивостта на стрес и тревожността, което са допълнителни ефекти. Допълнително с натуралните екстракти на шафран, който е свързан с безсънието от много години, и хмела е традиционен седатив, пак казвам, без привикване и без ефекта на махмурук, така се нарича, на следващия ден. С добавките на алоe вера и витамините от група Б, както и магнезия и цинк, има отношение към нервната система, към мускулната релаксация, действат синергично. Така че ефектът тук не е просто да заспим по-бързо, ефектът е, че заспиваме лесно, имаме по-пълноценен, възстановителен сън и на следващия ден се чувстваме по-тонизирани, което е всъщност смисъла на пълноценния ни сън. Искам да отбележа за серотонина само, прекурсора на мелатонина. Жените доказано имат значително по-малко серотонин, поради ред причини. И жените по проучване имаме нужда от повече сън, по-трудно ни да си получим този пълноценен сън и затова страдаме по-често от безсъние. Така че е хубаво да се обръща внимание, за да не става хронично безсъние по естествен начин. И все пак, най-сигурният инструмент за здраве, това е категорично е превенцията. Тя е и моя мисия, сигурна съм, че и ваша мисия, за което наистина се радвам, че има толкова много хора, защото статистиката е стряскаща.
около 90% от хроничните заболявания могат реално да бъдат предотвратени или забавени чрез комбинация от промяна в навиците, ранната диагностика и ранната превенция. Хората с хронична липса на сън, както споменахме, имат 40% по-висок риск да развият някаква форма на рак, което също е много сериозен процент. И редовните профилактични прегледи намаляват риска от късно откриване или тежко протичане на заболяване с до 60%. Така че превенцията, 4 стълба на превенцията са храна, сън, тренировки, физическа активност и социални връзки. Тези 4 основополагащи неща наистина правят разликата. Така че това е моето послание към вас. Здравето не е цел, а наистина е път на осъзнатост. Най-добрият хак са качествения сън, диетата, оптималния микробиом, балансирани хормони, чисто съзнание и продуктите на LR са нашите съюзници. И най-доброто време категорично е вчера. Ако вече сме го минали, то тогава най-доброто време е сега. Да,